Почнахме. Добър вечер, драги зрители. Ето сега поредният ни репортаж с поредният ни човекчет, който... Шнорхела от Търново. Приятно ни е. Здрасти, Шнорхел. Шнорхела от Търново има една много интересна история, която иска да разкаже за вас, драги зрители, за това какво е преживял той в един клуб, наречен Арт клуб, в който сега ще има концерт. Преди това го държи англичан кради. И един англичанин, бяха семейство, заедно на партия, двамата англичанина го набиха на един наш концерт миналата година. Кажи сега, Шнорхел, за твоето преживяване в тоалетната на Арт клуба. Значи аз Тук гледай към камерата. Аз имах едно пулечко, Така. И искам да кажеш за Гюзмю, какво беше това? Имах сюргюн. Имало е сюргюн. Ама много брутален сюргюн, което ще рече диария. Да. А диарията ще рече голям дръсък. Неприятно. Много дръсък. Да. Ама брутален дръсък от моя страна. И аз в погото така някой ма хакна в стомаха. Покажи му стомаха. Някой го е хакнал Кажи в... как И аз едвам. Как те хакна? Може би е така. Да. По същия начин. По същия начин сладката, както сте казали. Така. И ма напъна, ама много ма напъна. Много е напънало. Да. И аз отивам в Кенефа. Да. На На Бегом. Арт клуба. На Бегом отивам. Както войници отиват на Бегом. И както отидох на Бегом, имаше една путка след мене, ми викаше, защото аз си мисля, че ще пикея там. Да. Обаче... Обаче, аз не хорех там да пикея. Съвсем случайно, като другите хора. Където отиват да пикат. Не е ходил да пикае. Да, аз ще ходих да сера. Той е ходил да... Сере. Да. И като отидох да сера, опръсках не само туалетната чиния, опръсках всичко, даже и стените, освен тавана. И успях да осера тавана, обаче стените бяха добре осрани. Кенефа. Мивката. Мивките, плочките, вратата, Туалетната хартия. даже туалетната хартия не можа да си... Огледалото. Не може да си опърши газа с туалетната хартия. И си рисувал запетайки. Не, това беше историята на нашия приятел Шнорхел. Чакай, има още. Не звучи, човека. Има още. Забравяйте с нашия Шнорхел. Чекай. И аз Разкажи на това, че... за какво да разправях аз? За как си оставил... Така. Да, това Така, каза, че не си имал да си избършиш газа. Нямаше с какво да си обърша газа, защото усрах е таблетната хартия. Беше се напоила с вълната ми. Които бяха, между другото, много пияни. Много пияни, черни и рядки, които, така да се каже, пикаях през газа. И рисува ли запетайки по стените? Не. А мацката? А мацката, като влезе след мене, каза: Шнорхел, какво си ял, бе? Сказал е: Шнорхел, какво си ял, бе? Какво те хранят вашите, бе? Лайна ли си ял? Ама аз трябва, нали, снимаме репортаж, бе, братле. Точно съм ти. Ние сме от господари на ефира, бе, брато. Ще окачите ли го? Значи днеска ще бъдете бани в... За господари на ефира, Шнорхела, Велико Търново. Приятно му е. Къде му е златия стокс? В момента ми е много приятно. Е, много ясно. Ево, Шнорхел. Ти не си ли от Копростаза света? Да. Как се нарича сега? Кой ще почва? Ние сме втори.